На Станислав, на Петър. Госпожо, що му писахте забележка, Защото знам, че има връзка и когато задавам въпроси и когато съм обяснила... Кажи само другия клас като... Чакай! Аз съм трети. Съвсем елементарно, то няма как като това частичките но и паче ограждат глагола и на мястото на па можем да сложим друга отрицателна думичка и той да не знае какво правим в упражнението. Това означава, че изобщо не е слушал теория. Аз съм наясно, че ги викаш кръче да играете някаква игра там. И това е. Трябва по-скоро вие да бъдете някакси. То му е прямо пъти, който иска си макът няма доказателства. Ама на другите петима нищо не писахте, that's so unfair. А никой не ви отговори. Колко общо играхте? Нищо не сме играли, ние нищо не сме играли тогава. Не са седнали да работите сетоша, има двойки на неизпратения сета, нали знаете? Добре, ма това няма нищо общо с темата. Кажи, Кажи, че писахте забележка на другите петима нищо не писахте. Идеята е в часа, когато посоча конкретния ученик, да може да реагира Кажи, и да ама направи... другите Ма вие посочихте още пети, никой не му бука за нищо. Смятам, че въпросът е изчерпан. Наясно сме, не е внимавано Нищо не е в часа. изчерпано, Get proved wrong! Get proved wrong, you mad! Така. Fucking mortal! Сега, слушай, тази е задръжда след часа. Сега правим следното. Влизаме в проверка на домашната работа от граматика. Нарочно, Защото миналия час тоше... Другите два часа... Мютваме тази завинаги, никога повече няма да е мютва. Чакай аз да